Добър ден! Днес ще бъде ветровито, но ще се задържи по-топло за сезона с максимални температури между 8 и 14 градуса, а в София около 9. Но в близките часове продължи да се увеличава и в края на деня на отделни места в Югозападна България ще превали слаб дъжд. През нощта слаб дъжд ще превали и в Южна България и пред Балкана, а във високите полета на Западна България дъждът ще премине в сняг. Долни места ще има условия за поледици, бъдете внимателни. Ще продължи да духа слаб до умерен северозападен ветър. Минималните температури ще са между минус 3 и минус 2 градуса, а в София около минус 1. Утре, преди обяд, на много места в Южна България ще продължи да превалява дъжд, в планините сняг, но по-късно от север облачността ще се разкъса. Северо-западният вятър ще утихне, а в Източна България ще се ориентира от северо-исток и ще бъде доумерен. По Черноморието облачността ще е значителна преди обяд с превалявани от дъжд, главно по Южното крайбрежие. Максималните температури в цялата страна ще са по-ниски в сравнение с днешните и ще са между 3 и 8 градуса, а в София около 5. Утре в понижение на температурите се очаква и в планините. В Боровец и Пампорово максималните вече ще бъдат отрицателни, минус 1 градус, а на Черни връх и връх Мусала около минус 5. Ще вали сняг, ще са умерен югоизточен вятър. В Европа валежи от дъжд ще има на британските острови. Интензивни снеговалежи пък се очакват в Финландия. Любопитно е да се отбележи необичайно топлото за сезона време в Санкт-Петербург и в Стокхолм, където температурите стигнат съответно и 10 градуса. На Балканите в много райони ще вали, а температурите временно ще се понижат. У нас, още в началото на следващата седмица, над по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. Ще започне затопляне, което няма да засегне районите с мъгли, както знаете, около водните басейни, особено по бреговете на Дунав, в котловините и низините. Слънчево ще бъде в планините и планинските райони. Това е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!